Здравейте! Аз съм Елена Василева и днес ще ви покажа как се къпе бебе. Това е една процедура, която обикновено плаши младите родители, но много скоро се превръща в най-приятното занимание в деня. За да изкъпете едно бебе, ви трябва бебе, а защо не и бебета? Трябват ви ваничка и стойка, гумено пате, за да е весело, хавлийка, бархетни пелени, термометри, с които да измерите температурата на въздуха и водата, а именно на въздуха не по-малко от 25 градуса, на водата 38, клечки за уши с ограничител и прекрасната козметика на ХИП. Сред голямото разнообразие от измиващи формули на марката ХИП, за началото изберете измиващия гел, а освен него ви е необходим нежен крем за лице, бебешко олио и крем против подсичане, в който съдържанието на цинк е само 7%. Подготовката за баня изисква най-напред да затоплите помещението, ако е необходимо. След това пригответе бебешкия плод, като разстелете хавлийка, а отгоре поставите чиста пелена. С помощта на тези две кърпи много по-лесно ще подсушите бебешката кожа. Пригответе чистите дрежки на бебето, с които ще го облечете след банята. Разбира се, еднократна пелена, козметиката за след баня, която включва крем за лице, олио или тоалетно мляко, крем против обрив под пелените. Пригответе клечки за уши с ограничител, с които да почистите ушичките и носленцето. А ако пъпчето не е паднало, това не е проблем да изкъпете бебето, но е важно да знаете, че трябва да туширате пъпният остатък след банята с спирт 95 градуса. След като приготвите бебешкият плод, чак тогава напълнете ваничката, сложете достатъчно голям съд под нея, в който да източите употребената вода и си пригответе допълнителен съд с топла вода и каничка за обливане при изплакването. Следва събличане на бебето. Разкопчайте всички копчета на дрежките и когато разсъбличате ръчичките, хванете маншетчетата на ръкавчетата и изтеглете нагоре. Бебето само ще свие ръчичката и така много лесно ще я освободите от дрежката. Когато събличате главичката, направете широко деколте, така че да отстраните дрежката далеч от лицето. Пристъпяме към самото къпане. Поставете бебето на предмишницата си и хванете рамото. Потопете бавно крачетата и опрете коленцата на подложката. Обливайте леко, без да плискате. Вземете малко от душ гела и измийте най-напред косичката, после гръбчето и крачетата. След това оберете създалата се пяна. Следва обръщане на бебето. Поставете палеца на свободната си ръка под мишничката на бебето, дланта върху гръбчето, пръстите под тила и обърнете. Поставете бебето да легне стабилно на подложката. Пуснете ръката, която държи по-близкото до вас раменцо и я прекарайте под раменцата и вратлето на бебето. Хванете стабилно другото раменце и със свободната си ръка продължете да къпете бебето. В началото процедурата трябва да се провежда за не повече от 4-5 минути, но разбира се, колкото по-голямо става детето, толкова повече самото то ще иска да бъде в водата и във ваничката. След като изкъпем, следва изплакване. Преди да и пристъпите към същинското изплакване, отпушете ваничката и изчакайте водата да се излее в поставения отдолу съд. Когато ваничката се изпразни от съдържимото си, оставете бебето да лежи само на подложката. Започнете изплакването най-напред от ръчичките и продължете да обливате с чистата вода останалата част от телцето. За да изплакнете гръбчето, трябва отново да обърнете бебето напред мишницата си и да полеете смело от главичката надолу към гръбчето и краченцата един път или два пъти, колкото е необходимо, за да отстраните пяната. Отиваме на бебешкият плод, където става подсушаването и обличането на бебето. Бебето се подсушава в двете кърпи с отопяващи движения и никога с фрикции.
Ето, отопяващи движения и никога фрикции. Докато бебето е повито в кърпите, пристъпете към изчистване на нослето и подсушаване на ушичките с клечки за уши и с ограничител. Важно е да запомните, че когато почиствате тези места, главата на бебето трябва да е фиксирана винаги от едната ви ръка. Така ще го предпазите от нараняване, което може да настъпи при случайно движение от негова страна. Подсушава се само входа на ушното каналче и ушната мидичка. Ако е необходимо, подсушете личицето на бебето и след това го намажете с крема за лице. Избягвайте контакт с очичките, но не пропускайте зоната зад ушите, където кожата по правило е изключително суха. Отвийте кърпата и пелената и подсушете там, където все още има влага. Най-често това е в страничните зони на телцето и в гънките. След това махнете мократа пелена и продължете да работите върху сухата хавлийка. Вземете олиото на хип и изсипете една малка порция върху дланите си. Разтрийте, за да затоплите и нанесете с нежни масажиращи движения върху кожата на бебето. Олиото ще попие бързо и лесно, доставяйки нужните липиди на бебешката кожа. Обърнете бебчето по корем и с нежни масажни движения нанесете олио и върху гръбчето. Обърнете отново бебето по гръбче и облечете горната част на телцето му. Така ще го предпазим от вероятността да се охлади, защото макар че температурата в помещението е 25 градуса, бебето е с незряла терморегулация и е възможно да настъпи охлаждане. Следва поставяне на чиста пелена. Пелената има две части. Едната е с лепенки, другата е без лепенки. Тази с лепенките е винаги под кръстчето на бебето. Поставяме я и това, което следва, да се намаже цялата зона, която ще остане в пелената с кремът против обриви в зоната на пелените на хип. Важно е да не пропускате тази част от бебешката хигиена при всяка смяна на пелената, защото съставките на крема против подсичане са единствената защита на дай през зоната срещу влагата, която остава в пелената и вредностите от урината и екскрементите. Намажете всичко, което ще остане затворено в пелената, в това число и глутеушчетата на бебето, долната част на коремчето, горната част на бедрата. Затворете пелената, като я центрирате и опънете лепенките на еднакво разстояние една от друга от центъра на пелената. Проверете кръчолчетата и затворете бодито. Надявам се, че това видео ви беше полезно. Така както и козметиката на хип носи само ползи на кожата на вашето бебе.